Fíjate. ¿De qué? Аз нищо не виждам. И аз води го на карми. Живи те направи едно мари, кеш, кай привлич. Да ме облизни. Едно за мен, едно за тебе. Да, двамата се раздели ти по-едно. Що ти каза, бе? Съм разбрал. Да се раздели по една, едно за мен, едно за мен. Когато даваха войната в Ирак, дадох един журналист точно с такова нещо, как снимаш. Ма те снимат телефоните, какво лошо, как да ще ги. Снимат с телефоните? Да. Айде спирам го вече, после пак. Спирай,